поне един наказан директор на РИОСВ, например този във Варна. И знаете ли колко партийно подхожда той към сметището в село Калиманци, община Суворово, където фирма Боксера върху частен имот изсипва планини от строителни отпадъци и смесени отпадъци. Обаче според местните медии собственика на фирма Боксера е местния купувач на гласове за ДПС и той просто си хвърля необезпокоявано. Така, другото, което искам да кажа, последно е, че на фона на това неизпълнение, институционален блокаж на Министерството на околната среда и водите и на самия министър, и на всички тук, които казвате, че ви занимаваме с глупости, не, вие изобщо не разбирате с какво ви занимаваме. Да, точно така. Защото не искам да ми говорите как ние трябвало да внасяме закони. Ние сме влезли да свалим това правителство, не да ви правим закони, да ви помагаме да управлявате по-добре, нито пък по-дълго. Така че, ако обичате, влезте в час, прочетете какво трябва да прави министъра и МОСВ и мислете, подкрепете този вод, дано нещо по-хубаво се случи за България след това правителство. До чуване. До чуване. Госпожо Катенчарова, дадах ви 1 минута в повече. Дал съм ви 1 минута в повече, за съжаление изчерпахте всичко. Заповядайте, господин министър.